Здравейте, дами и господа от VBOX. Аз съм Люди и днес ще ви покажа една моя лична карта. Много съм си играла да я построя и дано да ви хареса. Като за начало има един замък, построила съм и една конюшня. Това е, близо и животни съм пуснала. Ето така изглежда замък. Да се сваля, да ви покажа. Вижте кой яко мощи. И да дига. Първо ще ви покажа. Що не става това геймплей? Ето така изглежда отгоре. Тук ми се получи нещо като това е око, нос и уста. Много хубаво изглежда. Тук има едно фонтанче, моят трон. И има 4 кули. Във всички кули така е обзаведено. Това означава, че няма нищо, само осветление. Ето да докажа. В коментарите пишете дали ви хареса. Ето. Дали ви харесва. И тук направих си един пот. Още го обработвам. Тук има една... отглеждам си коне. Когато ми се наложи и вземам едно конче и отпътувам. И щях да правя и къща на дърво, може би някога. На това дърво ще направя една голяма кула. Даже ще се взема сега. Да чупя тия листа. Чупя. И така. Смятам кулата да е от камък. Само че този камък ще е от само тези два камъка. То може би и пода ще няма да е от листа. Защото няма да е много хубаво, но... Ето така ще си има стъкла на нея. Бум. Най-обикновена импровизирана кула. Тук трябва да има още едно. Ето го. Даже да кацна. Така. И долу-горе кулата ще и така. Всъщност не долу-горе ми. Точно си е направо така. Сега да взема редстоун ламп. Хайде, къде? Ето го. И ще сложа. За да може да се вижда. И така. Хоп. Пода ще е от... Какво да е пода? Пода ще е от... Такъв камък. Няма смисъл. Аз даже съм го щупила тук две и направо такъв ще ми пода. И готово. Дали, сега е готово. Това е като... Готово. От всякъде ще нащупя листата. Се вижда по-хубаво. По-красиво. Ето го. Тук що се е получило така? Да, готово. И сега мисля
да го кача, да издигна така. И отгоре да сложа още едно такова, да се вижда по-хубаво. Осветено да е. Като не нападат, да можем да... То всъщност тук няма кой да ни нападне, но... Нали? Пък и много хубаво се вижда всичко. Готово. Стават ни още двечки. И така. Да си ги направя. Хоп, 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 хоп. Може би тук ще има някакво етажче, може би не. Всъщност аз не знам, но за всеки случай ще направя. Така. И готово. Тук просто ще има едно и такова. Само под. То стана нещо като... Не знам. Могат много неща да се нарекат. Като часовник може да се каже. Обаче вече като кула много май не. Не прилича много на кула вече. Но нищо. Не пречи. Да го допълня. Да сляза надолу. Така. Още малко надолу. И сме готови. Пишете в коментарите дали ви харесва и да го смаля ли горе да направя ли етажче. Иначе долу-горе ето така съм се развила. Всъщност изглежда яко. Така съм се развила на това, може би там нещо ще построя. Ето. Ами тук какво да направя? Да, сетих се, ще направя една коледна елха, защото то Коледа мина, но Нова година все още не е минала. Предстои. И ще направя една елха. Маничка ще е. Ето. Хоп, хоп, хоп. Толкова ще е висока. Да взема листа. Какви. Ето такива ще са. От джунглови листа. От джунглата. Така. Опа. Бум. Опа! Че много ще си играем. Затова, че направо така ще направя. Къде да знаем? Може и подаръци да има отдолу. Така. Давай. И... почти готова. Добре става. До сега не съм правила елха от такива листа. Много са ми странни. Имам чувството, че са от маслиневи дървета. Ей, тези жълтите топчета са маслините, а пък другото си е короната на дървото. Ето, хоп. Готово. Ето дълго, така ще изглежда. Много доста ще ми отнеме, така че само... Ей, така ще направя. Хоп. Може би ще украся. Така. Хоп. Готово. Хоп. Хоп. Ето. Направо ето така.
Това вече много не ми прилича на елха, но нищо. Ще щупя малко. Тъй на нещо прилича, сега ще я украся. От тези трите цвята достатъчно са. Да украся. Ето, и тук още последна една топка. И сега ще направя една звезда. Абсолютно от никъде не съм я копирала, аз съм си я измислила. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Опа. И ето ни една... И тук да сложим. И така долу-горе. Ще отида до трона си да свърша. Пожелавам ви весела нова година и честити нови празници!